Какъв е проблема и защо се обърнат към господаря на ефира? Проблемът е, че започнах работа в една фирма, нарича се Global Markets, инвестиционен посредник и за цялото време 3 месеца, което работих там, бяха изплатени 100 лева. Другият проблем е, че ние работим без договор. В началото подписахме 2-месечен договор за обучение, но след приключването му би трябвало да ни предложат граждански договор. Това обаче не се случи. Им да получавам около 500 лева. 1400 лева. 1200 лева. Над 2000 лева. Здравейте, господин Николов. Тук сме с едни хора, които имат да получават възнаграждение от вас. Тук са от господари на ефира. Някакви хора идват на работа тук при вас. От колко часа до колко часа идват на работа? От 8.30 до 6. От 8.30 до 6. Значи те правят 40 работни часа в седмицата. Вие договори подписвате ли с тези хора? Да, те си за обучение, които си имат. Да, ето тази девойка имала договор за 2 месеца, след което, извиняваме за осветлението, но ни извадиха в коридора, където има фотоклетка. Договор е бил за 2 месеца, тя е работила 3 месеца. Третия месец е работила без документи. Вие не се ли притеснявате, че това може да доведе до някакви санкции от Бюрото по труда, от НАП? Как идват тези хора, как работят и не взимат пари? Това не мога да разбера. И нямат и договор. Те са си направени, това са им договори, които си получават бонуси. Бонуси за това, че са докарали дадени срещи в самия офис или са контактували с определен кръг от хора. Това навсякъде го има във всяка една брокерска къща. В интерес на истината това не са брокери. Тук вътре са агенти, просто които работят на работно време, нали? Вие признавате ли, че тези хора имат някакви пари да получават от вас или според вас всичко е изчистено с тези хора, вие нямате ангажименти към тях? Не, аз съм си поел една отговорност към тях, което Защо? Направил. Защото аз лично съм поел отговорност като мъж. Този човек ми каза, че имате да му давате над 2000 лева. Така ли е? 2000 лева от какво? От обещани заплати твърди. Ето там тази девойка твърди, че е осъществила сделки. Получава ли си парите по тези сделки? Да. Да, така ли? Не. Защо тя казва не? Добре, значи както и това може да се докаже съвсем нормално. То е елементарно. Ако вие сте дали пари, покажете един приходно-разходен ордер или нещо, където тя се подписала, че е получил парите, аз ви се извинявам и си тръгвам. Добре. Вие давате пари без документ, така ли? Аз съм ги дал от тази страна, защото първо... Как ги давате? От джоба си? Да, аз извадих и ги дадох. Лични пари ваши? Да, извадих и да дадох. Дамата казва, че не е получил пари. Тази дама твърди, че не е получил пари. Тя има ли да получава пари? Това момиче има ли да получава пари? Те няма да си получават по договори, няма да си получават по договори, каквото и да е някакви пари. Ама вие преди малко казахте, че сте им обещал, поел сте ангажимент, някакви пари им дадете. Поел съм ангажимент от тази страна, нали, за да се изплатят самите срещи. Те се знаят, ето нямам нищо. Какво си знаете? Ето той си знае, че 500 лева на месец. И да пита, нали, нямам нищо против относно това. Ние не сме специален орган, ние сме едно шоу, което се казва господари на ефира. Аз съм ви голям. Как така хем сте ни голям фен? Хем се направихте, че не ни познавате. Тук са от господари на ефира. Страхотен симпатяга сте ви направо. Все пак, колко пари ти давате на това момиче? Останали са някакви малки срещи, които трябва да се дават. Ще дадете ли тези пари? Какво? Кои? Дали сте обещали някакви пари? Да. Вадат си нещата, както казахте, прави се една обща среща, което добре, абсолютно всичко тези хора вече не работят тук при вас. Защо не сте си извадили нещата, не сте си изчистили сметките на изпроводяк? Сега те първа, чрез господаря на ефира ще инициираме някаква среща, да си извадят нещата. Да, чакайте сега, аз не знам на кой има заплати да се дават, нали, заплати да се дават. И как така не знаете? Някакви хора са работили при вас, напуснали са и вие не знаете какви заплати. Те си имат някакви комисиони, които явно си ги искат. Ще си ги искат, щом са си ги изработили. Те си имат някакви комисиони, които явно си ги искат. Не трябва срам. 3 месеца, от 8:30 до 6 вечерта всеки ден. Трябва да видим, трябва да не видим. Няма такива положения. Бачкаш пълен работен ден, както казаха хората. Добре. Кое му е добрето? Кога ще им дадете парите, които сте им обещал? Ще бъдат изплатени най-близък срок. Някой ти вярва, че това стане, което говориш ли? Не. Вярваш ли му? Не. Ти вярваш ли му? Не. Вярваш ли му? Провеждате една среща с всички служители, оправяте си възнагражденията и, нали знаете, нещо давам да проверим. Нямам нищо против, аз даже мислих да организирам тия неща. Утре 6:15 в офиса.
Сериозен бизнесмен сте вие. Усещам ви. Това беше от тук за сега. За господаря на ефира Тешко Мекасиков. След заснемането на нашия репортаж за дейността на фирма Global Markets, ние получихме серия от обаждания. Освен от централния офис на фирмата, ни се обадиха обаче и нови за нас, разбира се, служители. Колко имате да получават? Имам да получавам още 100 лева, плюс за 2 месеца по 200 лева. 500 лева. 800 лева и 350 лева още. От 1150 лева вие не сте получил. 400 лева. В този момент специална, сериозна, авторитетна делегация от адвокат и 2 директори ни очакват на среща. Нека да отидем, да ги уважим и да разберем какво има да ни кажат по въпроса с тези служители и тези възнаграждения. Добър ден, аз съм Боби Касиков, приятно ми е. Да, господин Молов, вие сте? Аз съм управител на инвестиционния посредник Global Markets. Името ни е замесено в някакъв проблем и сме тук да видим как може да решим проблема. Global Markets ползва много подизпълнителни фирми и за жалост тази се оказа некоректна. Поправете ме, ако греша. Но във вашия сайт, тази сграда, в която се намираме в момента, е листната като местонаходището на вашия офис в Варна. Ето тук, карта може да покаже и има стикер на Global Markets. Долу на входа има табелка Global Markets. Значи ние къде се намираме в момента? В офиса на Global Markets или не? Това не е взето под наем от Global Markets. Господин Николов, с какъв статут е? Господин Николов е подизпълнител на Global Markets. Да, откъде проистичат тези проблеми с господин Николов според вас? Откъде проистичат проблемите? Предполагам от некоректно отношение на подизпълнителите. Предполагам. Искам да видя къде са проблемите, искам да ги решим. Елате при нас, елате сега. Доколкото разбрах от господин Николов, този човек никакво основание няма да очаква заплата, въпреки че е бил менеджер тук. Познавам господина от едно предходно посещение в офиса. Бях чул за оплакване с плащането тогава. Защо не реагирахте? Реагирахме. Бяхме направили проучване, бяхме превели пари за него. Не знам дали ги е получил или не. Колко пари преведахте за него? 2800 лева бяхме чули. Вие получихте ли 2800 лева преведени от господин Молов за вас? Не, такива пари не съм получавал. Август месец. Не са към него. Ние нямаме регламентирани отношения с господина. Да, вие сте ги превел на подизпълнителя, това го разбрах. Смятам да проверя къде е проблема и да го реша. Един час ще ви стигне ли? Разбира се. До какъв извод стигнахте? Всички задължения на Global Markets са били преведени към подизпълнителя. Под някаква форма подизпълнителя не е възнаградил своите хора. Предвид на местата на името на компанията ни, в случая взехме решение да изплатим всички твърди възнаграждения, които се дължат. И това всичко ще бъде направено в рамките на 2 дни. Какво ще предприемете спрямо господин Николов? Съгласно нашите практики и процедури ще проверим дълготрайността на договорите с това лице и с юридическите лица, които тук ни обслужват. И в удобен за Global Markets момент ще ги прекратим. Извинявам се, че се е стигнало до тук. Ще го поправим както е възможно. Благодаря на предаването, че ни помогнаха да оправим една несправедливост. Важно е за фирмата ни. Надявам се да не сте почувствали някакво некоректно отношение от наша страна към вас. Мисля, че ви дадахме поле за изява, да кажете вашата позиция и се надяваме да нямате проблеми с служители за напред. За господари на ефира сега от офиса на Global Markets. Кажете. От Варна. Не е офиса на Global Markets. Това или? Не. За господари на ефира от не е офиса на Global Markets предаде Тешко Мекасиков. Днес групичката е още по-голяма от предния път. Колко пари имате да получавате? Грубо към 3000 лева имам да взема. 400 лева. Над 450 лева. Отиваме в офиса, за да видим дали всички ще получат своите възнаграждения. Добър ден. Господин Николов, здравейте! Радвам се да ви видя. Разбрахме от господин Молов, че вие сте бил некоректен. Те са ви изпращали пари, които вие не сте изплащали на служителите. Верно ли е това? Сега на база на това нещо аз ще си потърпа административните наказания. Вече ще ми се прекрати договор за сътрудничество. Вие си признавате, че сте бил некоректен. Да. И на 22 съм, имам достатъчно предложение за мен. На 22 и вече е телевизионна звезда. Гледайте сега, това си изцяло моя преценка. Днес има още 3 нови за нас ваши служители, които също дошли за
пари, какво ще правим с тези, които сега се присъединяват? Каза ли нещо господин Молов? Нещата вече ще се поемат пак ще се разгледат. Ако трябва, пак ще се срещнем, заедно с тези хора. Да пристъпим към изплащането на възнагражденията. Докато Global Markets се издължаваха към бившите си служители, стана ясно, че има голямо разминаване в обещаното и полученото заплащане към един от тях. За това, а и за да разберем как новодошлите служители ще си получат заработеното, се свързахме по телефона с управителите на фирмата. Тия 1200 лева, които ми е приготвила Мариана, са за юни-юли. Аз казах, че имам претенции за ноември и декември за още 1000 лева, по принцип, които ми бяха обещани. Аз искам тези пари. Ние сме си записали тези пари и днес ви даваме тези пари. Добре, според вас, това ли трябва да е сумата за 6 месеца работа? Това е което вие си казвате като пари. Това няма да получите, само да знаете. Това е като сума, което даваме, това е като жест. Сега аз разбирам, че вие от ваша страна изглежда като правене на жест, но това не е жест, а това пари, които ми дължите. И ние правим жест за вас. Първо тия пари мога да не ги даваме. Правим жест, защото наистина има колко и няма какво повече да направя за вас. Или взимате тези пари днес, отивате, разписвате си, взимате пари, или никакви пари няма да вземете. Искам да знам кога ще си получа твърдото възнаграждение за 2 месеца по 200 лева, общо 400 лева. За жалост, нищо не ви дължа. Ако мислите друго, предлагам ви да се обърнете към съда. Направихме някакъв жест към хора, които един от нашите подизпълнители може би е подвел. Направихме жест. Много е важно да разберете, че жеста не е нещо, което се повтаря. За съжаление, не мога да обединя всички, които бяха днес с мен в офиса в една група. Те са разделени на 3 групи. Първата група, това са щастливите, победителите, усмихнете се. Това са хората, които си получиха всички възнаграждения, нали така? Да. Благодаря ви много. Група номер 3, която днес се свърза с господин Молов. Какво се случи? Оказва се, че не сме работили в Global Markets, по техни думи, и трябва да докажем това, че имаме да вземем пари и сме им вършили работа в съда. А вие няма как да го докажете, защото никога не сте подписвали договори. Не сме подписвали трудов договор, само обучителни договори и всичко беше празни обещания. И вече стигаме до групата на господин Митев. Господин Митев, какво стана сега с вас? Ами, с мене дадаха ми, така да се каже, половината пари. Господин Молов, разбрахме, че вие дойдохте от София до Варна специално, за да почистите застрашения имидж на вашата компания. Направихте жест, както вие сам използвахте тази дума, към половината или по-голямата част от служителите, които предявиха своите претенции. Не желаете обаче да направите жест за новодошлите бивши ваши служители. Пращате ги в съда. Не съм сигурен, че това е правилният начин за отношение с бивши служители. Помислете над това, а ние ще помислим дали да не ви посетим отново. За господаря на ефира от Варна, Тешко Касиков.